Бате, каква е тази кутия, бе? Къде ти е байка? Сега към една друга новина. Мистериозна черна кутия се появи вчера при Народния театър. Абе, какво ще Део, бе? Звездите сигурно са полудели. Уважаеми зрители, сериозно ви го казвам. Сега след малко ни предстои да разберем повече за мистериозното изчезване на една от нашите родни звезди. Това е рапърът Били Хлапето. Всъщност от уикенда звъним на това момче и той просто не отговаря. Ние ще бягаме, вие се парайте. Славе каза мирен батко, нема ги шамариме. Човека гладен е, ще усетиш гадене. Не се напрягай, мухло, близо си допада. Единственият проблем в момента е това, че Билян го няма. Така ще стане, познаваш ме от часа, вече ми говориш за... Продължавай нататък, винаги искаш всичко да имаш. Това за тебе е вреда на нещата. Гледаш към мен, но не ме забелязваш. По-добре продължавай нататък.